Търсите си евтина мишка. Не искате да давате излишни пари за екстри, които най-вероятно няма да ви трябват. Допълнителните бутони в мишката ви пречат. Искате просто лека и бърза мишка. Решението е Rocket Lua, една от най-леките мишки на пазара, която идва в комплект с Rocket Pad, наречен Kanga. Цената на самия комплект е 79 лева и това е мишката, която не знаех, че искам толкова много. Самата й форма е леко по-малка от останалите мишки и теглото й е сверено до минимум, само 68 грама. Rocket Lua работи на 1000 Hz, което е стандартно, а DPI е от 250 до 2000, като има общо 7 нива, които можете да сменяте с бутончето над Scroll Wheel, което е единственият бутон, освен стандартните ляв, десен и на колелцето. Самият той съвсем не е издаден нагоре и е малко по-труден за натискане, което предпазва това да го натискате без да искате. Липсата на вече стандартните бутончета от ляво и от дясно е нещо, което би липсвало на повечето хора, но от време на време хората ме питат за мишка, която няма допълнителни бутони, защото ги мискликват доста често и всеки път им препоръчвам Rocket Lua. Лазерът е оптичен и свети, което не го прави специален, но не е и лош. Хубавото е, че няма никакъв prediction, а пък acceleration-ът му е сведен до минимум. Нямам никакви забележки към него. Нещо друго, което свети, е логото на Rocket. Като през драйвера той има само три опции – да свети, да пулсира или да не свети. Супер семфо! Покритието на мишката е специално, леко приятно грапаво против изпотяване, което абсорбира всякакви мъздини, като не изпотява ръката ви, защото не е гумирано, както на някои други мишки с покрития. И дойде време да си поговорим за Rocket Kanga – падът, който идва в комплект с мишката, който е съвсем стандартен и семпл пад, в тон с мишката. Такъв тип пад е перфектен за мишка като Lua, защото съвсем не затормозява движенията и напротив, даже ги ускорява и ви позволява да правите все по-прецизни, по-бързи и по-лесни движения ингейм. И това беше ревюто на мишката Rocket Lua и на пада Rocket Kanga, който този комплект е супер семпл, тъмек за хора, които не искат никакви допълнителни екстри и просто искат лесна и много лекичка периферия, много приятна за тях. Надявам се, че това клипче е било интересно за вас, че съм ви показвал някоя нова мишка, за която може би не сте знаели. Ако ви е харесал клипа, можете да го харесате в YouTube, да се абонирате за канала ни, както и да харесате моята страница във Facebook, както и страницата на Gplay TV. Аз бях Стаки Мен, приятно цъкане!